нещо си препил? Red Bull с мездренска ракия. Red Bull с мездренска ракия ли? Никога ги не си го пил с ракия. Заповедай, Вачо. Кръцни го на екс. Я кажи се ги, харесва ли? Какъв е то корнисма? О, ти се сбракава, ма, свали това. Пали гледаш планета, ма, пушти деем са. Финки ли е, фивки ли е, научете се на музика, бе. Вачо, къде одиш? Нали та пратих за памперсе? Я си пия мездренска ракия и ми е през дедовия. Бех с комшиите, по бурканя. Зрънена закуска по врачански, баце, с мездренска ракия. Готов. Дрътия, ти ма приби. Как го направи? Моля ли и аз да пробвам? Това е умешано с 74 градуса мездренска ракия. Държиш ли? 1, 2, 3, 4, 5, 6 и извъним на 112. Ей, маненкия, извади некво мезе, я отвам да издо кравата, че ви се дояде по пара, баце. Вачо, оттек си довлекал тая крава, бе. Папартероса хия за 3 шилета и една дамаджана гроздова. Бах, мамо, така ли гърмат боските на пайнерките, бе? Преди малко бехте свидетели на едно грандиозно изпълнение, ударащо от земи на баце Миле Кидич. Сега е време Вачо да завърти колото на късмето. И за големата печалба у Монтана играе Вачо Модестия от Враца. Доде се врати колото, сакаш ли да поздравиш некой твой пустиняк? Значи сакам да поздравим пустиняците от Бурканя и тия Токео Клеопатра, сакам и да поздравя козата Цурка, биволицата Дана, Пеланка, къде я мандрасах едно време, Будинка, разпоретината, Цанка с крънцата и Цурка Дашната. И ти ли си я мандрасал Цурка? Мали! Бах тоя късмет. Место я да спечела, спечели моята траурна агенция. Кво сакаш, бе? Сакам да знам къде ми скри Red Bull с мездренската ракия, иначе табеса на джанката. Вачо, не знам за какво ми приказваш. Откачената. Това не беше добре за тебе. Щеше да се умориш. И един ден доде беше на концерта на Цеца и я полех цветята с него. Слазай, бе, климбар. Концерта на Цеца не е свършил още. Епане!